Сега един интересен случай. Вдигнахме този бус на подемник преди седмица и нещо за смяна на седните. Поизчакахме малко, понеже чакахме части. И вече е готов. Тръгваме да вдигаме подемника. Подемника не тръгва. Върти мотора, не тръгва. Обадихме се на сервиза, откъдето сме го взели. И ни казах, понеже много рядко го ползваме, обслужваме преди 2 години, но буквално не е ползваме през този период. Казаха да проверим фазите, евентуално да разменим фази, ако от енергото нещо са разменили. Сега миналия ден определено спираха така за нещо. И сега ще проверим, значи основният кабел идва тук. Ето трите фази. Това е нулата. Сега ще разменим тези две фази и ще видим дали подемника ще тръгне и да има късмет енергото нещо да са оплескали. Сега, след консултация с един приятел, разбира се, който е L-техник, L1, L2 и L3 са фазите, ще разменим едната с другата, за да видим дали нещата ще се оправят, да се надяваме, защото определено подемника си е като нов, почти не ползван и не би трябвало да има проблем с него. Така, разменихме фазите, ще стегнем и ще проверим. Така, разменихме ги, затваряме кутията. Пуснали сме вече бушона. Задължително изключваме бушона да не стръска. И се надявам да тръгне това чудо, защото не можем да си свалим буса. Така. Тръгни. Добре. Значи, хубаво. Енергото при някакъв ремонт са обърнали фази. Това е. Още едно нещо, което може да направим за сверка, че фазите са обърнати, е бормашината. Трябва да върти отгоре погледнато по часовниковата стрелка. Върти наобратно. Така. Значи, трите машини, които реално ползват трифазен ток, са подемника, бормашината и струга. В този случай задължително трябва да се разменят фазите, или трябва да ги разменим тук от основния бушон, или вече сменихме на подемника, ще сменим на бормашината и на струга. Струга, ако се обърнат фазите, имаме едно видео, в което го обяснихме, че ако се обърнат фазите, маслената помпа не тика масло към движещите се части отгоре. Така че тук в момента, ако го пуснем, няма да излиза масло на прозорчето. Трябва да се внимава, ако се случи, както в нашия случай, енергото да разменят фази, трябва да го имаме предвид, че трябва да обръщаме фази. Иначе можем да похабим, то не може. Ако работим често с струга, направо си го похабяваме.